Трябваше да гледам битката с нея. Чакай, Джени! Спри! Не си отивай! Да беше се сетила преди час. Марти, надявам се, че си добре. След поредица атаки, двамата са долу. Марти най-после нанесе могъщ удар, въпреки че се наложи да понесе ритниците на Сампак. Това беше невероятно. Никога не съм виждал подобно нещо. Но Сампак се изправя и битката продължава. Какво? Каква е тази физиономия? Така, ти си достоен опонент. Затова сега ще се бием като мъже. Готов ли си? Хайде! Това е най-могъщият удар на Сампак. Ураганният ритник! Най-сетне, ето го и него. Ураганният ритник на Сампак нарани тежко петима от неговите опоненти в квалификациите. Те не успяха да издържат на мощта на вихара. Марти вероятно ще бъде изнесен на носилка, ако извади късмет, разбира се. Какво? Едва ме закачи. Толкова е могъщ. Горкият Марти толкова добре се справяше, а и тълпата го обича! Наистина! Какво ти казах? Беше ясно кой ще спечели. Нима наистина вярваше, че 11-годишно момче има шанс срещу Сампак. Марти, ставай! Марти, ставай! Не мога да се предам така! Какво? Това хлапе се изправи след моя ураганен ритник? Трябва да се уверя, че това няма да се повтори. Али! Хлапе! Време е да приключваме! Какво? Какво става? Това да не е довършващото торнадо? Но то е незаконно! Сампак никога не го е използвал досега! Какъв двубой! Последни думи? Няма да се предам! Какво става тук? Какво му става на това хлапе? Свидетели на чудо! Какъв обрат! Сампак, фаворитът за шампион на Оранжевата долина, падна от непознато момче! Нали ви казах? Марти победи с бързина и интелект! Какво научи за оръжието? Според секретната информация на Министерството на отбраната, това вероятно е същата брадва, използвана от един от подчинените на генерала, робот на име Скар, преди 100 години. Точно от това се опасявахме.
Така също Кама, която вероятно е принадлежала на друг подчинен на генерала, бе намерена при желязната кула. Какво? Тайният меч на черната красавица? Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Атанас Сребрев. Ролите озвучиха артистите Светлана Смолева, Анатолий Божинов, Камен Асенов, Георги Стоянов. Тон режисьор Димитър Русев. Режисьор на дублажа Симона Нанова.